8 септември 1046 година германският крал Хайнрих III потегля към Рим, където на Коледа същата година е коронясан за император на Свещената Римска империя. Това засяга нашето предаване до толкова, че пътуването на бъдещия император през Северна Италия дава повод за първото писмено споменаване на един кулинарен специалитет, известен и до днес. Заедно с черния хайвер, шафрана и още няколко екзотични храни, той е и сред най-скъпите в света. Спирайки в Пиаченца, Хайнрих моли местния владетел Бонифаций от Каноца да му прати малко от прочутия оцет, с който е известна областта Реджо Емилия. Естествено, Бонифаций изпълнява молбата и дарява на монарха сребърна фиола с скъпоценната течност, която след няколко века ще стане известна като Ачето Балсамико, т.е. балсамов оцет. Трябва да минат обаче още няколко столетия преди отново да чуем за оцета. В края на 16 век в град Модена управлява родът Десте. Херцогът толкова много харесвал балсамикото, че наредил в двореца да се създаде работилница за неговото производство. При своите пътешествия Франческо IV винаги носил по няколко шишенца, използвани обаче не толкова за подправка, а като лекарство. В тези години лечебните качества на оцета били по-ценни от вкусовите. Смятало се, например, че няколко капки, пръснати в жаравата на огнището, пречистват въздуха и помагат срещу чума. Ето защо при голямата епидемия от 1630 година знахарите връзвали напоени кърпи пред лицето си, за да се предпазят от заразата. Какво прави обаче балсамовия оцет толкова специален и скъп? Отговорът е проста – технологията, която отнема няколко години и почти не се е променила през вековете. За направата се взима сока на възможно най-късно обрано бяло грозде от сортовете Требяно или Ламбруско. Той се вари на бавен огън, докато от първоначалното количество не остане половината. След филтриране на така сгъстения сироп, към него се добавят известно количество 10 годишен оцет, както и 10% младо вино, което да помогне при ферментацията. Тъчността се прелива в дървени бъчви и започва дългия процес на отлежаване. След няколко месеца, през които част от течността се изпарила, бъчвата се сменя с нова от друга дървесина и така няколко години подред. Колкото повече отлежава оцета, толкова по-гъст става, а различните бъчви му придават характерния цвят и аромат. Самите бъчви се държат не в изби, а най-често на тавана, където са изложени на големи температурни амплитуди. При горещините през лятото течността се сгъстява, а през студените зимни дни на дъното на съдовете пада нежеланата утайка. При всяка смяна на бъчвата към младия се добавя една част стар оцет. Така след няколко години от първоначалното количество сок е останало съвсем малко, което обяснява и защо балсамовия оцет е толкова скъп. Друг фактор, обосноваващ високата цена, е рискът от провал на целия процес. Бактериите, отговорни за ферментацията, са силно податливи на външни влияния. Достатъчна е една мушица, попаднала в бъчвата, за да се съсипе целия многогодишен труд на производителя. Днес балсамовия оцет от Модена е защитено географско наименование. Производството е ограничено до околностите на града, както и в провинция Реджо Емилия. Продуктът трябва да съдържа минимум 6% киселина и да е направен единствено от грозде, отгледано на място, а минималният срок на отлежаване е 2 месеца. В търговската мрежа често ще срещнете сравнително евтини продукти, които до някъде приличат на балсамов оцет. Те се правят от обикновен винен оцет, изгъстен гроздов сок, като характерният цвят се получава чрез добавяне на карамелизирана захар. Балсамовият оцет е изключително богат на антиоксиданти, полифеноли, биофлавоноиди, натрий и калий. В кухнята се използва за овкусяване на салати, вече сготвени зеленчуци, подчертава вкуса на месата и придава изтънченост на кулинарните произведения. Употребявайте го пестеливо, тъй като ароматът му е много силен. Няколко капки поръсени върху тънко резенче пармиджано, поднесено с черен хляб, ще ви отведат в рая на сетивата. Добър апетит! Thank you.